Тедио, ще те прегърна за пръв път в живота ти. Окей. Стига ти толкова. Къв му избърса. Аз съм много по-добър баща от Красимир. Еволюирал гоблин, разкарай копеленцето на Красимир и си нами от тук. То съм много дебел, не мога го бутна. Ти си на ход. Преди да тръгнеш, кажи ми, ще види ли отново Красимир? Как така? Смисъл, в рая ли? Защото... Не. Добре, майната ти, но прав си. Чакай, Буди се е наиграл. Дръж си дръбнатите очички на мен. Сега играем моята игра. Първо правило. Ще ти струша зъбките. Зъбки. О, няма зъбки от години. Не ме интересува колко си дебел и колко вдигаш на щанга. Затова ще взема една страница от книгата на Красимир. Ще те избалтисам така здраво, че от розов ще станеш син. Ще изтрия всеки помин от твоето съществуване. Това ясно ли е? Съществуване. Съществуването е плиткумен въпрос без отговор. Бо ще те направи на шкембе, чорба. Това е с Богом. Боянке, Тедио и дори и ти, най-добри приятелю. Валери, не! Валери, да! Мамка му, Валери умря. Какво ще стане следващия епизод? Ще разберем в следващата седмица по драконови топки.